На Господа да се помолим. Господи, помилуй. Погледни, Господи Исусе Христе Боже наш, към тия ястия от месо и ги освети, както си осветил овена, който ти доведе верният Авраам и агнето, което Авел ти принесе за всеплодие, и както те се удостоиха да се насладят от това, което е от Тебе осветено и благословено, тъй ние да се насладим на Твоите вечни блага, защото Ти си истинската храна и подателят на благата, затова на Тебе въздаваме славата. С безначалният Твой Отец пресветия, благ и животворящ Твой дух, сега винаги и во веки веков. Амин. Благослави се освещава този корбан чрез спора светостта за светена вода в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин, амин, амин. И искам да поръча най-главния така. Да жив и здрав. Да, така и Долу ръката. много буркани. Долу ръката. Отче, човека, който направи корбана. Той ги прави. Да, Добре? Ламбет, сега го да носим отпред. ще да товаря два мотора.